Всеки път. Корупция е това, корупция. Макире, нали знаеш? Аз за това да не карчим едната. Да не карчим едната. Ама ти видя ли бе? Първи сектор е там се туре човек. Добре. Не е там павка между тези дървета. Не бе, то си него само дървета бе. Кой 11? Владо и Крас. Жорката да е. Владо да. Не знам дали. 15 само се дал. Владо и Краси. И пари са дали. Вау, ти ли стигли 15? Абе ти да. До тапа. 10. Ама тя тапа. Абе, Преместваме, че си е бал. Да. Вие багаж имате голям. Така ще продължат нещата. Кой ти е? Ти стига с твоето номер, аз те видях как беше в Павката и Емо. Върни го да стане пачите. Коите места свършиха. Да не бе, 1,20. Това е. 6. Как времето? 6. Блуз. Три пъти да. Имате три пъти. Минаваш. Три пъти да. Емо. 100 на 100. Тия па простаци ли? Какво беше казала? Да, не простация. Точно простаци. То нема половина. Вау, ще товарвам моя багаж. Бъдърно не да гликнали. Павката даде и тако дал. Слагай чавки там. Да не Пепи, ти си. ресто да има после. И аз съм дал. Чакай се разбавя. Владо! 7. Те не станаха много места. 8, 9 и 10. Най-гадното на изкакаме такова. Що бе, там на Бурума сме бе? Какъв бурум бе? Е, там на никакви е Бурум. За здрав. 9. 9 и за Здравко и Калин, какво става? Имаш едно. Здравко Жур. А да, Калин, Здравко и Илян. Чао взема масата. Жорките станат. Шива и ще сме на 10-то, те на 9-то. Чекай, то при вас какво стане? 8. 8.